Здравейте хора, днес ще към Едукия 3 и сега ще минаваме към другите мисли, които са: абонирайте се, харесайте и споделете с приятели. Тъй, така, отиваме в кончито, ще направим мисията, която е. Не знам, не съм се провалил, може би. 6 и 5 часа няма как да стане. Няма как да стане. Отивам сега, значи другата мисия. Отиваме към другата мисия. Значи, опа, аре бегайте, де. Къде ходите? Тъй, отиваме към тето и почваме да видим какво ще стане там. Добре, трябва. О, не, то ми е тука. Но това е война. Ние трябва да победим нашия. Ще направим проект. Тъй, добре, ще направим проект. Ето ги, двамата. Ай, почва да се ми даде. Взимаме таксито. Ехе, голяма банда ли, бе? Сега сериозно ли? Бате, сега си ме хвърлил. Тъй, благодаря. Блъкнах нашия човек, ама нищо не няма. Така че, сега да видим какво трябва да се прави. За да става престрелка между банди, окей. Така най-лесен. Гледат се други, без да се занимават. Така няма начин вече. Леле, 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 леле. Леле, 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 леле. Лели, много хора, бе. Изключително много хора искат да ме убият. Добре, поне не казвам да. Да не ми каза, че има и отпред. Нещо ще направя. Значи така. Ето ми беше идеята. Е, аре бе, не може ли да съм... Аре бе, как да влезна вътре? Чакай, те да не са от другата страна. Не.
Ако с от другата страна е перфектно, ще трябва от другата страна да видим, да има да се следва. Не може. Ето навсякъде е заразено, бе. Айде, 30 000. Добре, поне това става. Добре, бе, добре. Добра работа съм свършил, да. Сега отиваме към друга мисия. Джита няма в поле, така че... Айде, когато мога да се плаши. Обаче полицията не могат да стрелят. Затова се бише тъй. Е, така се бием, бе, брат. Когато полицията иска да стреля, но не може. Развяваме. Измъкнах се по някакъв начин, така че продължаваме с мисиите. О, ево тук, бе. Да, имам мисъл за те, нямаш проблема. Трябва, трябва да направиш мисията, да ходиш, да убиеш едни хора и да ги застреляш, да знаеш. Обаче ще бъде много трудно. Трябва да имаш и хора с тебе, защото хората ще ти помагат с готвенето, с чистенето. Само ти трябва да стреляш и ти да си защитник. И сега, ако познай, че има хора, брат, ти... не, нямам човек. До мене. Отиваме към нещо, което трябва сигурно да взрива и да си ни е радостта. Това ще бъде интересно. Да. Камион ще взимам. Ако искаш, ще ставам в камион, окей? Сега с това някой ще дърма, така ли? Това с някой ще дърма. Защо те коли не се дръпват така, бе? Един 300 камион, брат. Ей, как така, аз не съм ги допуснал. Айде. Ой, брат, не мога да от тук. Ай, гад. Да, с това минаваме. От тук. Предполагам и някакво настрел. Сега ще минем от тук. Опа. Изпълнихме мисията. Не изпълнихме на цяло. Не. О, за малко. И как там ще доставя тази бомба? Да, влезна вътре ли, бе? Да бултичийски имам, да трябва да влезна. Аз сега видим дали ще стане. Отвориха. Перфектно. Отвориха ме. Чакай.
Айде, последни секунди, брат. Последните секунди. Чао! Ако ме излезна, сега ще ме убият. Няма къде да бегам. Само страдат по някой си. Аз... И чакай. Такси, молят се си. А така, няма кой да ме пипне с таксито, брат. Значи ето, че 12, бе. Стига ми. А през това време ще направя другите митери. Опа, така стана, че взимаме друга кола. Добре. Някакви ме стрелят или така ми се това. Добре. Сега да отиваме да видим какво ще става. Чакай, че това напуша, ама не е напуша. Тъй, разбирам те, но трябва да... Хубаво е, ще ям, няма проблеми. Аз ще ям. Да ям сандвич, ако трябва, ще ги правя аз. Нямате проблеми. Ей, се сериозно ли трябва да возя някакво момичета? Ти се шегуваш. За време. Как страда жената? Гадняра. Как страда жената? За малко да я убие. Как да страда жената наша? Страда. Нашия капанарин страда жената. Да страда по този начин. Има ли място? Има място. Три жени. Добре. Остават още три. Добре. Газ. През тревата. Минахме добре. Опа. Тъй. Три. Доставихме три. Остават още три. Не, четири. Пет. Още пет. Ма стреляте, аз лично съм ги направил. А така. Перфектно. Движим се с времето. Няма така да ми говорите, да ме стреляте. Айде, отвъд нас. Беги. Не съм откраднал някой ли беше.
Вземай от открадната кола. Взема в открадната кола, която съм я откраднал. Ето това се кара, ако не беше наследен с насреща. Така че... Добре. Кучиха в кизма. Драма няма. Еми, валих се точно. Беги, беги, беги. Не трябва да откраднем кола, значи. Добре. Трябва кола, ама нямам кола. Трябва 4. 4 врати ми трябва. А те, беги. Качвай се, бързо. Благодаря. Качвай се. В таксито. Сменях 3 коли. Смених 3 коли, брат. А качвай се по-бързо. Тъй. Не вдървайте, не вдървайте. Добре. Не минай тървата, окей. Това е достатъчно. Много съм бавен. Да, бавен мъж. Аз съм бавен. Гледай, разбрах, чакай. Няма ли такси? Ти си ми надеждата. Просто ти си ми надежда, знам. Благодаря. Благодаря за всичко. И благодаря назаем. Така че трябва да бъде да обслужим. Опа, няма значение. Но пак ставам най-добрим с така, вземем другата жена. Качвай се по-бързо. Да видим колко имам там повече. Ето, да видим как натиснах тази буква. Няма значение. Но важното е, че ние се оправихме. Опа, ето. Качвай се. Качвай се бързо, бързо. Че ми трябва време. 5 минути. Ще ми снимате. За това ще се минем. Че мога да дадем пица с по отключен. Супер. Чай се пустим редно. Бързо, жена ми ражда. Не, жените ми ражда. Опа, без бързо.
Е, къде тази линейка ме спира? Айде, сега отивам към другото. Добре, беше добро. И повече хареса това, така че не е проблем. Така че се бъде другото свободно място. Ех приключи се. Бегайте, бе! Бегайте оттам! Тъй, господин Фурса, моля ви, не ме пийте. Не. Ето. Скачайте. Качвайте се, бе. Тъй, тази жена, че ви се... Не знам да се качи, но не се това. Не се качи. Гачи дупките. Значи ще ви... Провалихме се на мисълта, че изтече време. Докато няма да приключи този клип. Не е минал. Това беше добро. Да видим сега. Вече отиваме там, че най-бедното място. Така. Така, добре. Качвай се. Качвай ако се степа, така че няма да се откажем. Качвай се отзаде. Тъй, благодаря. Старата бежанци. Добре. Беше страхотно. Това е. Най-прекия път, защото е най-добре. Шофьори. Така че от тук спираме. Качи се, бе. Ей, опа. Добре, газ. Добре, добре. Айде, газ. Добре. Преди карах тази другица. Иначе, точно. Там почваме, защото е най-лесно. Освен ако им хербосна, както винаги. И затова сега ще отидем в това. Какви дрифтове правя. И
Ще се твърдо, че нямам време. Добре. Ето, това буст е моят добре. Качвай се, качвай се. Добре, не ме интересува газ. Газ с 200. Аре, бе, бегайте от тук, бе. Опа, само, добре, всичко е наред. Всичко е наред. Качи се бързо. Всичко е наред. Всичко е наред, брат. Добре. Времето да не стига. Времето 3 секунди, нали? Особено на бързо, бързо. Газ. Абе, какво ме върти, бе? Бегай тук. 20 секунди. Айде, няма, не успях. Останаха те крайници. Да. А, не се провалихме. Окей. Не се провалих. Страхотно, че не се провалих. Значи, ако стане 6 часа, не чакаме и това тръгваме. Докато е време. Окей. Вале, още една минута. Още една минута. Вием буса, брат. Че няма какво да правим. Добре. Ще мълчим. И те забият. Ма аз се бия, аз му се бия. Става 6 часа. Отивам в мисленца. О, нашия, какво правиш? Ево, череш. Ходи, бе. Добре, слушам. Значи трябва, че имам шофьор, приятели да ги казвам така ли? Няма проблем. Аз съм шофьора, нямаш проблеми, никакви проблеми няма. Да, бе, няма проблеми, каза. Да, ето докладцата. Така, добре. Окей, бегнал до твоята прача. Така че, добре. Отиваме да видим какво ще се случи. И то към блъск.
Добре. Baby. Lei. Може ли повече за много причини? Чакай, вас трансферна. Арестова, сериозно. И това ще да